Здравейте на всички! Времето е изключително приятно, въпреки че не е слънчево, няма дъжд. Така, в това видео искам да ви покажа това нещо. Това е един много хубав, много красив въздушен пистолет за спортна стрелба. Както виждате, има изключително красива орехова дървена дръжка. Много красива дървена дръжка, просто изключително красиво. Пистолетът е на марка Артемис, е от китайската фирма Snowpeak. CP1. Калибърът е 4,5 или 177. Работи с болт. Има възможност за единична стрелба, т.е. е с такава магнитна поставка, която се слага. Към пистолета се предлага един пълнител. Ето е пълнителче, едно много красиво пълнителче също. Сега пистолета стреля от тези въздушни оръжия, които стрелят с такива бутилчици въглероден диоксид 12 грама. Слага се в резервоар под цевта на на пистолета. Тук се отвива и се слага бутилката тук. Пистолета стреля с такива съчми. 4,5 казахме калибър. Подобни съчми. Например, тези съчми са произведени от испанската фирма Гамо. Пистолет е абсолютно за спортна стрелба и за развлечение, не е за самозащита. Както съм ви показвал на немската фирма Marex, той е за спортна стрелба, развлечение. Мощността е до 7,5 джаула, което означава, че е далеч под границата за регистрация в полицията, в служба КОС. Друго, което не съм казал, е, че с пистолета стреля има си съответно механични мерни прибори към оръжието, но освен това има и релса. Както виждате, ето тук е релса, където може да се сложи или бързомер, или оптика. Може би, ако трябва да спомена и някакъв минус в този пистолет и като цяло в оръжията, които използват консуматив като CO2, първо, че все пак се разчита на консуматив, бутилчицата CO2, това обаче струва между 1 и 2 лева. Второ, че мощността на оръжието не е постоянно 7,5 джаула, т.е. мощността намалява с броя изстрели, защото се изхабява съответно бутилчицата газ, а газта дава тази мощност, реално, бутилчицата газ. Освен това, друг минус е, че газта, за разлика от кислорода, за разлика от въздуха, газта се влияе от температурата в околната среда. Примерно, ако е студено, тогава мощността спада, защото налягането спада в газта, докато ако е горещо времето, тогава пък обратно, налягането се увеличава и мощността на оръжието се увеличава. Може би друг минус е това, че все пак тези пушки и пистолети, които работят с газ, вътре имат оплътнение и трябва да се внимава да не се скъсат тези оплътнения. Затова е препоръчително, след като човек си направи всички изстрели, веднага да махне и да изхвърли бутилката от вече празната бутилка от резервоара. Това исках днес да ви представя. В това прекрасно време, нито е горещо, в момента не вали дъжд. Хубав ден от мен!